Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите този сладък коледен маникюр с ръкавички и леко преливане на тъмно син и сребърен лак. Ако искате да видите как да го направите, продължавайте да гледате. Лакирала съм палеца, показалеца и котрето с тъмно син лак, а средният и безименният пръст с сребърен и първо започвам с изрисуването на ръкавичките на нокътя на средният пръст. Вие може да го направите където изберете. Следващата минута ще може да проследите как точно нарисувах ръкавичките. На безименният пръст реших да направя декорация с тъмно-сини ленти, като предварително сложих около нокътя пил-оф база, която ще предотврати попадането на лак върху кожичките. Докато чакам базата да изсъхне, започвам с декорацията на другите ногти. Много харесвам комбинацията от тъмно-синьо и сребърно, затова реших да направя много леко омбре между двата цвята. Както знаете, много пъти съм показвала как се прави. Върху гъбичка слагам от двата цвята и потупвам върху нокътя няколко пъти, докато резултата ми хареса. След като базата на безименният пръст е изсъхнала, с тънка четка с по-дълги космчета правя дълги линии, като се старая те да бъдат максимално прави. След това запълвам с лак където е необходимо. Ако искате, може да сложите тиксо, така че лентите да станат перфектни, но мисля, че и така се получава доста добре. Накрая завършвам с поставянето на топ лак, който да направи маникюра по-блестящ и по-дълготраен, и това е крайният резултат. Надявам се да ви хареса и вдъхнови да го присъздадете. Ако е така, абонирайте се за канала ми и харесайте видеото. Изпратете ми вашите коледни маникюри във Facebook или в Instagram с хаштага, който виждате изписан. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео.